Music. Ladies and gentlemen, търсете на пазара новата компилация DJ Fall Collection Mix номер 3 на аудиокасета и компакт диск. Бяла къща, бинго дал, уморена, променена, като хищна хиена. Защо повярвах аз на твоите лъжи, че ме обичаш ти? Там сега виж беля. DJ Folk Collection Mix номер 3. Хитовете са при нас. Представя Аня Студио.